Мисъл как това е? Да не се чува, да не се чува. Скри. Ей да донесем там. Всичко е наред. Да, само едната страна. Тя на страна в позеление. Направи. Вече монетите са само до железа. Дайте Деуса да видите, че Деуса ще я чуе, бе. Дайте Деуса. Едва ли ще я чуи? Деуса. Я гарета, дай гарета. Махни желязото. Ама изключи да. Изключи това, слушалките да чуеме. Давай, махни желязото. Да чуят, бе. Добре, никак да чуем. Защо да го защото ще сложим после друго ден, дали ще го чуе. Махни има ли, бе? Не мога да чуеш. Това само аз се чуя. Няма как всички да чуем. Какво искаш да правиш? Да удрежиш желязото ли? Да, удрежи желязото и отидем на паричката. Да фане се. Но те треми се за такива, бе. Абе, по-малки са, те са тънки, бе. Треми са нищо, то няма материал. Това е дебело, бе. Тук няма Ама не лев, бе. Лев не слага. Лев не слага. Лева е голям. Те има такива големи имки. Аз не мога да се сетя. То няма звук, само той се чува. Ти има терци. 50 грама емка. Аз емките ги вади без апарат, аз ги видя. Със ситото, бе. Със ситото. Не сме ли удили? Давай. Ема пусти това да писти, бе. Не чуваме. Дай орък иска да чува. Железото лови, не го лови. Дай ефирата. Аз така, Няма апарат, който да фара. Дай руснака, бе. Няма да го направи това, не дайте се ловите. Чакай, бе, руснака ще го фане. Как ще го изрежеш? Изрежеш шимоната. Руснака ще го фане, руснака. Махни само. Я. Не пипай. Няма само че. Да, има разлика. Има. Има разлика. Това е дебелят, он за желязо, сложим монетата. Да, свеня. Я сега. А я сега. До него. Има го, тънък. Има го. А така не мога да го чуя. В интернета много гадни клипове има. Правят яки реклами, обаче слага желязото. Е така да го мята. Дай го така по дължина, да видиш за какво става. Ти сложил ми монета и сложил така. И го мята така. И мяко от тази страна. Дай да видим руснака, бе. Виж, чакай. Сложиш така. Сложиш ето към монетата, да не го паш. Ще го чуе. По-бавно. То така ще го чува. Ще го чуе. Я има хищия работа. Дай руснака да видим. Чакай, не, пръстой. Тая пръска, е уродена. Ние сега имаме, че няма нищо. От тръскавец след Трябва да се утръскаят. От тръскавец ще да се зама от тръскавец, бе. Ето има друго желязо. Дай нататък. Ето е чувство. Хайде слагай. Абе не лева голям, бе. Абе такива големи пари няма. Не сега тъй това, чак. Те ги извадим от това време. Я съм махни лева махни. Я махни лева сега. Махни лева. Само че нали да не пипаш там копче. Това беше някакво смущение. Чакай. Не бе, нали, сега това е идеята, за това сме се събрали тук, защото не е общо, духаме супата, като питаме на. Чува. Ама става желязо, сигнал става желязо. И се петицата и той го прави това нещо. Махни лева. Това е без дискриминация. Махни лева. По-ниско. И не сподай къде до него. Да. Лове и то на... А я да... Я под него. Това да не е от... Сложи по темата. Служи Той от... тръская. Сложи го до... От тръская трябва да взема. Тази е, бе. А? Там. Кой взема? Къса го, да. Къса го, тя малка монета. Чакай, ще турим по-голяма. Да, го хубаво. Дайте тези терци да видим къловът си терците. Аз закан колко е вече. Ама няма такива пари, бе. Те почитат да ги извадя отдавна време. Такива големи пари няма вече. Има, бе. Няма. Има, гледай на работа. Да видиш за какво говорим. Каква голяма то вече? Само такива. И на момчето дойде голяма машина да играм брат. Голяма ли? Голяма.
Да, железно. Паща го не е желязо. Чува го, де. Желязото глухо. Не го не е желязо. Чува го, дели го. Тя има материал в нея. Тя данар, колко данар. Има си разлика. А? Има. Ма чакай, ти говорим, че този апарат го чува сега за пръв път. Ако работиш 100 часа, ще си цар. Говорим за практика. Аз имам апарат на 15 години и ще ти кажа кое е подкова и това. Това апарат го чува сега в момента. Ако му работиш 20 часа да му свикнеш, ако звуковеш, ще знаеш света къде е. Руснака малко не е за подценяване, да знаете. На тестовете горе най-добре. Така ли сте? Да. Сигнал. Не ме това. Това вече такова. Има големи пари, отдавна време свърши да стопи. Ама има материал в него. Ей, колко има? Ето, добре е. Краси! Това копия на Спектър ли да е? Може да играеш даже. Я дигни малко много. Аз съм всичко с те само. По-бавно. Виж колко добре работи апарат. Ето ли на почта? Видя ли колко добре работи апарат? Я служи сега, почват отгоре. Не, трубата не е. Да, голямо е. Чуй го! Чакай с желязо, чакай. Добре, това русляк. Отрепа го, на какво гледаш? Отрепа парата, направо отрепа, какво? Ако направи това... Я завърти от тук, от тук. Ма не бе, той не е грунтирал почвата, бе. Ама ти трябваше да грунтираш. Махни монетите, Махни монетата и това да направи грунт на почвата. Нека я грунтира. Няма да е. Я да е малата сега. Това е готово, бе. Я само, ма чакай, що му на камика, бе? А, без камика. То така трудно да стои. Аз не му разбера кога е цвет, кога е желязо. Лови го. Ето е тън. Где е кън, колбанката? А я оттам. По дължина? Не. Айде сега ме. За това става. Сложи една брънка. Ще остава цвят веднага. Да, фърли на Бе, кога цвета, той си е ниския тон. Фърли една брънка, имаш ли брънки там? Кой е включен, той се чаша. 50 сантима, колко тази брънка за главата? Ето от много близо мята да е. Няма да служи тази рода. Я служи рудът. Не е чисти. Той заклюва на място. Ама той обясните му на руски как да го грунтира. Там тук ли? Падайте в камнем. Ама не, то такива камъни, някъде ги има да излизат, ама то... Много силно. Нали? Не, въпросът е, че при монетите има железа. Как да покажат апарат, който да чуе при железата монетите, разбираш? Сега като влезе замърсен обект. Я да видим това. Кто-то чего-то включил. Друг е включил. Само делът се запази. Седи замина на пиронче. Само ще има пиронче. Седи замина това пиронче. Ама няма да тук. Колко сложиш една лопата, ако не е. Роговито включи. Той се размява на кирката и лопата. Абе, ти вярва кирката, ама... Вярва тази кирка, дето минава в изхвърлената пръсена мерна на уго и пари.
По-надолу. Качи се на тръска, ти ще ги намери. Нали? Нали Кирки са работили там, минаваме по те и вадиме. Пари ще вика желязо. Така го дава? Просто жълта пари го дава желязо. Даже ще ти остане да гледаш, няма да бъде. Всички трябва да бъде. Обаче пък да закачим в почина. Така си мислиш? По 13-14 бройки в изхвърлената пръст и като му каза и той умре. Доста може да се спорва. Има малко повече функции. Дай май лапа, пусти май лапа да го видим него. Ама то не можа тук делсче да додаде. Той човека не може, иначе дел се ги... Гледаме тук демонстрации. Искам да видим камина. Гава, ти знаеш колко по-много си. Дали ли ги? Не съм. Не може. Не съм никога не съм преди. Нека са мили, чествайте, там е по-шо. Аз съм само чисто. Да. Голече. Тестват, че чувствате другата машинка. Нищо няма. Да, вече аз съм Ираклия да видим нашите играчи. Сколько деньги? Може да стане, може да стане. Стефане, яла кажи колко пари струва апарата. 700. Елоно ти бя. 1700, един дел са 2000 лева. Пари са това. 1700, ама неофициално. Лева. Неофициално да те сега ще кажа. Яла, младина, яла с твоя, бе. Молите нещо. Таква сдребна паричка между тени. Това няма намиране. Ума приказка каза. Не може да стои да го намерим. Чакай да махнем първо железата или там си грундира апарата и тогава. Той е грундиран вече. Е, стрелката бие цветно. Я махни монета да видим колко цветно ще бие. Стрелката бие цветно. Я да махнем. Айде от същото място. Опа. Мани по червене повече. Не, беше железо. Има малко разлика. Има разлика. Стрелката гепи. Бие сега наляво. Вие биеше тук. Стрелката го гепи. По време на сигнала го бие червено. Да, има малко разлика. Космиците, мъничките с бяла летенка. Имаме друга антена, дето и може да го намерите. Та си голяма, да? Нещо, дай сега пак. Я без жилезата. Я без Жилезата да видим какво ще да. Хубав се. Сложи железата, сложи ги. Айде така. Значи ако туриме 4 пръста трева отгоре, какво правим? Не, но така не спора. Дай още. Ако са е така железата? Сложи го сега пак. Отчита малко. Не малко. Сега ще донесем друга антена, дето ще отчита повече. Такива сигнали, дето не сме сигурни какво е по-добре да му бодна късмата да горе. Поне с така права. Игнорира го, бе. Значи, виж какво сега. Сега го виждаш и го Малко да мине с червеното. Не, значи, ако ми пука тая, аз няма да спра да го правя. Ама зато и пък, ако си мисля, че ще намеря монети по този начин, ще Ти като го усетиш, че много ще смени антената, аз имам толкова много антени, тъс не е единствената. Дай махела, бе! Първия модел на Експлор са 5 само средата. Я го грундира такива. Нещата да викате някой с дел с... Чакай, аз пратих красен автомата да четвъртата. Дайте един делс, бе. Той го там. Един дел да видите, ще го дел. Я направи място. Кой идва с мене, бе? Кой? Не, Хайде, младен. Настрои ли го? То така, то е малко сложно. Тапкача вече да е извадил. Опа. Грундири го там. Това човека не ще работи. Камика. И на камика ще чуи. Що мога да прави? Вчера с него бяха. Я отивам да печелим нещо от тия... От MyLab. От колко ще са такова? Те каза след малко, но колко малко? Трябва да си запишеш с апаратите си. Аз съм се записал. Чекай. Кой си записал? Да. И за кое?
Дай негма чия, С него, бе. Ай го да виси там. Ангел, я пусни енигма. чията е негма. Хеликоптера да ги видиме. Грундирай тука. Грундирай на камера. Кой я прави негма, майстор? Енигмите, ако може да са махнат от тук, защото те са заплаха за скъпите апарати. Да сцепи камик. Де го Румен с крокодила? Чакаме. Той ще изляна камера. Чакаме, ще примонтира, ще вземе един, ще побегна негма фана. Той му ги... Ще има висок старт, кой бега по-бързо, това печели. Съм малко мърни по-далеч. Само липите си. Не се вижда. По-далеч, така по-голям. Виж старата енигма, ще избегат тия скъпите апарати. Както трябва да бъде. Мали ми ще почнат да бромчат всичките. Стой, не. Това може да тества, но на друго не. С железа. Взема ли му вика кирката и вънка. Чакай да турим по-голяма път. Не, ма не трябваше да почнеш. Само маската на това. Дали първа строка? Аз първият не знах, другото такова, че вместо маска. Айде, Грундир. Младен, айде, бе. Ти не му се вредиш. Бирата изтопля сякаш. Кабе, те не му се справят. Бирата ловиш ли ги при кутията? Горе. Вили? Няма закон. Трябва да ги фане. Не. Фане, бе. Колкото въздушно, толкова я вземат. Да. Там има един табан. Мога да тества. Там, бе? Правим дупка. Първо на въздушно. Дайте тия дело се. Само че там са мушка е така легнала. Колко мериме, вратим с него. Да ме не кам. Не, ма зависи дали този модел. Не знам. Красова. Това е голяма първа. Това не е сега да кажем главния остак. Виж. Ето господине, заповядай. О, мерси. Виж какво стана. Какво е? Нищо не чуя. Чакай, че прече на това на... Гледай какво стана. Драхмата се не чуе. Нема, ясно. Той не е включил апарат. Така да, знам. Ние месите, нека да минем. Той не е включил апарат. Дълга материала, не иначе... Викайте Деуса, че не го бъркат на къде ще. Тук да е за тебе. Да бъде Деуса. Айде, дайте Деуса, бе, дайте го. Ти не можеш тази антена. Къса го, ама го цепи. На дваната страна го дава в червено, от другата си. По време на звука го дава в червено, става право къса. Дайте ти мънички с жълтата антена. Бомалеч! Евгений, дайте. Айде, дайте го. Чакай малко, направи място на делото да погледнем. Айде, ти ще смениш бързо. Добре, дайте тия дело се да ги Вие видим. докато такувате, дай метни за апаратчето тук. Няма, тя се смени за секунди, чакай малко. Ето това е сега за замърсено. За Него Киро, че не го виждам. Така е, да. Някъде из навалицата, няма ли? За мина някъде, дето е плика, замътва там. Важно повади. Какво прави? Аз от толкова така, тук тя няма мора. Да се пищи. Бати помпането. Що сте за Така ме кажа, яко? Зимени също. Момента е много важен. Знаеш как го? Я махни всички. Давай ми на драхма. Това е сигнал. Не е върху монетата, пука да главата сак. Е голямо желязо, козе. А монетата ми трябва. Пусти делото да видиш за голямото желязо. Айде, пусни го Деуса. Деуса. Наше! Айде, Деуса! Ялът. Айде, Деуса! Гел. Айде. Касетата. Спарно! Аз не съм, да пусна ли? Той ако пусна да взе... Дай, врати в кръг, врати в кръг. Снимаш ли клип? И виж колко високо е дигнал. Ето го, това е апарата, който кове законите в момента на всички монета. Номер 1. Да, бе. Що е само нисък тон дава този апарат? Къде му е високо? Его ниски. Така го дава. И ничего не изменило. Чакай, настрой го. Направи да не чува желязото, така.
Кава не може. Мета е там да не се чува желязото. На колко трябва да качим дискриминацията? На 102. Качва до толкова, че като туриме драхмата да я чуеш. Знал съм го, ама си го чувам, що си е големо. Не, да. 100. Ако сложиме кирка, Радио, какво ще стане, ако сложиме кирка? Няма да дали ще го чуя. Може ли аз дали ще го мога чуя? Не го чувам. Аз може ли дали ще го чуя? Добре, направи го там, дето не се чува. Дето не се чува, дай оттам. Само един път прави. Тихо, чакай, тихо. Мълчи. Но няма пипаш нищо там. Така, но поди него, ти как искаш така. И чудо ни произошло. Да, така и аз знам. Дръпни ме на мен на 2 см и ти покажа как не чуя. Нема, бариш, нека се пусне и тази. Ма до Руслака тогава най-добре са. Някакви въпроси има ли тук? Що бе, чакай сега. Вече има. Цената. Каква дискотека? Аз не мога да чуя, не мога да отбера цвета. Аз не мога да отбера. Много различни. Кога е цвят? Малко настрани се хваща, като е Я дигни се. Чакай се. Той аудиото много здраво. Това е така. Я ми не избира. Дали да чуя какъв е цвета и какъв е железото? Аз не мога да го чуя някакви сигнали, ама да знам какво. Какво се оказа сега, че Руснака трепет? Руснака ги офръга всичките. И то са справи. Руската армия не е за подчинение. Чакай, ще видим сега както го е слава. Нека да, точно, ма не трябва да се пипа. Както и Кръстосът. А пък и много ги местите. Не, аз искам само за желязото, дали ще го чуя. Ай сега заврати се, я от тук. Поне тук трябваше да го чуя. Я дигни малко нагоре, Краси! Един сигнал преди да го копа, го кръстосвам, нали? При всички положения, врата се около него, като гледам се врата около него. Мода да стана таке. Давай, тихо. Дигни малко тази питка, бе. Няма ли желязото? Не, мани монетата мани. Махни монета. 12. Няма никой. Стой така. Дигай нагоре, чакай. Това е малка антена, ти не можеш Да видим горе-долу. Тя сваля мощността, нали, за да работа сваля мощността. Сега разликата в цената. В цената, този апарат колко пари струва? С тази антена, в момента не мога да кажа, комплекта с стандартна голяма антена 1800 евро. А този, евро? Да. А он е колко пари е този? Рубли. Сколько стоит? Стефан, пак ли Стефан да пита? В России стоит 35 тысяч рублей.